Какъв си ти, бе? Циганка! Как циганка? Не си ли мъжки род? Не съм. Как не си? Аз съм женската курва. Оле! Българка ли си или мъж си? Къв си? Българка. Българка? А, не, циганка. Циганка? Циганка. Последно? Циганка. Къде си? Откъде живееш? Ослана Загора. Как? От Стара Загора. Стара Загора. Да. Къде учиш? На Касовце. И какво? Там горе. Днеска са те съдили. За какво те съдиха? Съдиха ме за една машина, където я обрах и я вчупи. Как е щупи, бе? С ключ и после... И какво обра? Всичките сладки пари. И осъдиха ли те днес? Какво? Да, ще влизам в Тебило. В ТВУ ще влизаш. Да. На колко години си? 12. Пушиш ли? Да. С друго занимаваш ли се? Да. Наркотици употребяваш ли? Не. Ще те шлепам да знаеш. Пия алкохол. Ще ти скъсам ушите. Ще те скъсам. Кое ще... И сега, какво ти са? Викат твоите приятелки, викат, че си бил гей. Верно ли? Да, гей съм. Да, верно е. Що си гей, бе? Не си мъж. Аз се отправя на момиче и си слагам презерватив за цици. Какви са тия глупости, бе? Ако слеза... Ако слеза, ще ти има мамичката. Кой те научи на тия глупости, бе? Моята. Коя е твоята? Унази. Коя е онази? Моята. Коя, бе? Колежката ми. Колежката ми. Коя колежка, бе? Е там горе. Таблицата знаеш ли, бе? Не я знам, не мога да чета и не мога да пиша. На 12 години не мога да пишеш и не мога да четеш. Чай сега ето с мотора. 4 по 5 колко е? От дедата знам. 1 плюс 1. Не знам. Майко... 1 плюс 1 2. 3 плюс 3 да... Ти как се казваш, бе? Циган капела. Циган Капела. Да. Майко... 4 по 5 е 20. Ама аз не го питам, не вас, бе. 7 по 8 колко е? Каква музика слушаш, бе? Чао газ. И кои от певците харесваш? Ангел. Освен Ангел, друг кой харесваш? Джена. Джена, друг. Блеслава. Как? Плеслава? Преслава, бе! Никой друг. От мъжете кой най-много харесваш? Ангел. Ще те черпа, добре. Хайде, черпи се. Някоя ще те черпа, кажи някоя моя песен, знаеш? Ами аз не ги знам. Само ще я и те правя. Те виж. Какво да видя? Те виж, те стоя и гледам как музика пее. Виж. Коя песен знаеш му? Нищо, ма. Как нищо, ма? Аз съм мъжки род, не ма. Добре, бе. Коя песен ще изпееш, моя, нали ти Ма, харесваше? не знам. Жените ли, какво беше? Взеха парите.